Медицинския университет през последните 20 години подобен вид сътрудничество е бил предимно в областта на научната и преподавателска дейност. Такива контакти и договори са подписвани с университети от Франция, Белгия, Холандия, Турция, Гърция, Македония, Швейцария. Този, например, такъв договор беше с Солунски университет за посещение на конгрес при участие на български учени. България тогава не беше член на Европейската общност и за да получи пари за участие от такъв характер, трябваше да кандидатства заедно с две страни от Европейския съюз, членове на Европейския съюз. Сега вече, когато това членство е факт, първата връзка, която създадахме, беше с университета в Месина, Сицилия. Професор Роса. Той едва няколко пъти организира се даже курс по анатомия и достъпи в областта на тазобедрената става със съдействието на катедрата по анатомия. По-нататък, като разгледахме проектите от Европейския съюз във връзка с сътрудничество в областта на науката и приложната медицина, у нас възникне желанието да установим такава връзка и да осъществим чрез включване на договори на три страни, членки на Европейския съюз, България, Италия и Испания. Към този университет в Месина се прибави и университета в Неапол. С активното сътрудничество на института Рицоли от Болоня, който има голяма история във връзка с подготовката на наши учители и кадри в миналото, като най-авторитетен Западноевропейски институт по ортопедия. Желанието е да се осъществи връзка с някои университети в Южна Германия, като Ум, за да се присъедини и по този начин да се направи всичко възможно в представането на проект следващите 5 месеца за одобрение от Европейската комисия в раздела по наука и медицина. Безспорно, това, което ми направи впечатление и дължа да го... Ние вчера разговаряхме с колегите от Испания и Италия. Забележете каква скромност става в изявата. Няма парадоксални изрази от характера и от вида на това, че ние така ще направим, ние първи ще бъдем, втори, четвърти, пети и така нататък. Това е израза на професионалиста. На професионалиста. Една голяма операция, която той прави, но той съвсем скромно обяснява как, по какъв начин и как е осъществено. Това е начинът на професионално отношение към специалността, която работя.